Айде, човече, да станем всичко във Форда. Е, на старата пружина. И тук може да видите как се попипвала сама себе си, защото просто не издържа. Ето, дами и господа, слагаме едно битченце. Ето. Само дето го псувате парксайда, какво стана, а? Човече, изпразнихме буса. Браво е господин Зум. Така. Това е добре пистолет за тия пари, къде съществува според мен. Я кажи им на хората. Кой е най-добре пистолет. И така. Така, много е студено. Сега сваляме тук всичко и оправяме масичката. Намерихме подсилени пружини, въпросът е кога ще дойдат. И слагаме ги на господин Форд. Не са подсилени, са по-големи. Добре, да, де-факто са по-големи и могат да държат с Форда 2 пъти. Само задните пружини. Реално, може да се троши задния мост, една от пружината няма да се троши. Това е по-големи. И да, ще видим как ще седи после натоварен с всичките му работи и с новите пружини. Е така. Това е целта. Целта е в живота на Форда. Да бъде толкова вдигнат, докато е натоварен. Пак трябва да е дълго. Е така. Е, добре, клип. We're going to use a jack to just jack this up a little bit so that this is compressed. And then we undo this bolt. Какво ще изпадне, ама няма джак стен, господине. Той го дигнал на 2 джака, бе. Те имат пари, не. Не имаме трупчета. Ай, на трупчетата? Ей, трупчета колко искаш. Прави си са стендове. Ей го, първия джак стенд е готов. За да отиваме за номер 2. Викам, ще ходя да смена и гледам всичките са с дупки. Не е, момчето от Парксайд са пуснали коледни промоции. Че да видим, всичко е тук. Добре, ключовете не са ти криви на буклук толкова. Имаше едно гидоре, къде ключа беше. То малко сгъна там. Имаше един къде беше така. Ето му се е досал. Да, как ти де. Взимаме голяма тръвчотка с 13 лет. Фирмането ги доле. Чички, ами си малко имаме аз да снимам. Това не става така тая работа. Я покажи на хората. Дай лапа. Не, как беше? Здрасти. Дай другата. Браво на момчето! Що е? Дай го заваш от другата страна с нещо. Трябва да си легнем. Добре. Явно ще трябва да си ходи за меди. Чички, каква размер е това, бе? Кой размер е това? Мачичка, хати.
Крико не върви. Къде не върви? Заседнал песък. На 10. Дигай. Чакай, трябва тук пак да го дигнем. Къде? Е тук, да дойде насам. Още? Е сега другата част. Сега значи крико песък. Повдигаме леко пружината, си рече свиваме, за да може да излезе по-лесно. Нали така, господине? Да, бе, болчето не може да излезе. Балче, господине. Малък размер. А? Я да е 17 или 18. Чакай, брат. Engels. И какво като освободихме пружината, а нищо не стана. Тук нещо трябва да се направи лоз да излезе ли какво трябва? Май да. Ето имам тестове, почти си напълно и се е раздясал. Защото е наводнява сигурно. И сега с шкурка 240 шкурки се научите, че се доказват отново. Чисто пръсме се с черната. Черно или бял? Ами той това е черно, по-добре да е черно. Защото тук ще се изтрие. И тук. Да, бе, това е ясно. Там не трябва да има даже боя. То ще се изтрекат, не трябва. О, дай го изтърбушим с черно. Бау, край на този влак, човече. Ето ви на котенце. На малко сладко котенце. Утре продължаваме с поставяне на рифа върху пода, вратите и... Да, до утре. Мяу.